Ако си спомняте, при няколко седмици, през ден-два се говореше за кризата в Кали с 3000 и колко бежанци. Някой да е чул нещо за тях сега? Така че това са неща. 84-та колко беха нашите, които напуснаха България. Аз тогава бех при генералния секретар на Арабската лига, при Исламската лига, при председателя на Червения кръст, да се опитвам да допринеса с нещо, нали? И гледахме ужасени. Тогава той имаше 12 милиона бежанци. Сега са 60 милиона. Значи всичко е относително, трябва много предпазливо, рационално и всеки ще си намери местото.